Уважаеми зрители, вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. Без опасно високи температури ще бъде в близките дни, макар че след захлаждането днес и утре отново се очаква слабо затопляне. През нощта ще продължи да духа умерена в Дунавската равнина силен северозападен вятър. Валежи ще има главно в източната половина от страната, като по-интензивни и значителни по количество ще бъдат в Североизточна България. Утре валежите навсякъде ще спрат, а северозападният вятър ще отслабне. В Източна България ще духа умерен, вече североизточен вятър. Захлаждането ще продължи и максималните температури в по-голямата част от страната ще бъдат под 30 градуса, в южните райони до 32, по Черноморието от 25 до 28. Сутринта на отделни места на морския бряг все още ще превалява, но облачността и там бързо ще намалее и след обяд ще бъде предимно слънчево. Ще духа умерен североизточен вятър, вълнението на морето ще бъде слабо, температурата на морската вода е 26-27 градуса.